невероятно изживяване. Издигаш се, отиваш на мястото за фигури, глеждаш надолу, под тебе са 2000 метра. По времето е хубаво, взимам си раницата с парапланера, изкачвам се в планината, разпъвам на старта и излитам. И нищо по-хубаво от това не може да ми се случи. Ако искаш прав полет, ти трябва само насрещен вятър и склон. Ако искаш вече да летиш по-дълго време, трябва термики, вятър, подходящ температурен градиент, за да може въздуха да тръгне да се изкачва нагоре. Човек трябва наистина да се слее с колелото. Той трябва да го усеща по същия начин, все едно пипа трасето. Смесени са тръпка, страх, отговорност, очакване, еуфория. Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation.